И се връщнахме в... Тоест... Трето, втора част от еволюциите ми. Сега не знам какво стана. Еволюира ли ми Райхорна? Не. Дано не ми прекъсне интернета пак. Затова държа телефона по... нагоре към покрива. Защото живея в едно мазе. Не че живея, в момента съм там. Ще стане за 3000, съмнявам се. Като събера за слакинг, тогава ще стане над 3000. Много добре. Така. Един към следващия покемон. Та сидра. Не че е много силна, ама ми трябва медал за дракони, защото... Ако случайно вземат, че пуснат Рейквейза и Латиус и Латиас, те са дракони. Пък и нали медала ти помага, за да го хваниш. Тогава имаш 2-3% шанс да хваниш легендарния покемон, след като медала ти е златен. Поне според мен е така, според другите хора. Всеки си мисли различно нещо. Ама според мен е така. И ударих се кръка. И също и за тия реджитата като пуснат. Нали има реджи стил. Трябва железен метал. Аз чак сега ще си направя медала за бойни. Също нямам железен медал. Златен. И имам чувството, че ако следващия, след 15 януари, за когато го пуснат там покемон, а тук се появи нещо, легендарен рейд Кайограта, и след това може да има Рейквейза и Латиос и Латиас. След това може би Реджитата и може би Диоксис и Джирачи, Мю, Седеби и да върнат отново Лугия и трите птици. Което ще е най-хубавото. Така, изгубихме колко общо точки сме получили, ама следващия, който съм се записал в списъка, е това. Имам супер много Sunstone. Няма на какво да ги използвам. Sunflora е тъп покемон, не се използва. Бело съм горе-долу ставаше, ама после нърфнаха и сега не става. В следващите поколения поне има на какво да се използва. Още малко останаха от второ поколение, които са ми за еволюция. И минаваме към трето и ще получим нови покемони. Но мисля, че яйцето ще ми свърши до тогава. Ако е с крънч, ще бъде добре. Хо-хо! Най-добрият мувсет. Втръснал ми от... Тедита и урсаринги, ама това май ми е най-силното до сега, което съм хващал. Също беше Уетър Бустед. От тия първо и второ поколение всички са Уетър Бустед. Скрежда добре. И сега минаваме към трето поколение. Опа. Някои са за трансфера. Тези, например. А след като събера бомбоните за някой покемон, т.е. преди да ги събера достатъчно бомбони за някой покемон, и едва успявам да го намеря.
И след като събера достатъчно бомбони за пълната еволюция, е навсякъде. И винаги преди да направя еволюция на някой покемон, събирам за пълната еволюция. Защото това е най-идиотското нещо, като събереш веднага 25 бомбонки и да му правиш еволюцията. Е така, още като бях започнал да играя, още в началото на играта, ми се изупи дратини, имах 25 бомбона и веднага си направих драгонера. И ето септайл. Earthquake. Ей, май трябва да му сменя това. Да видим колко ми остава от яйцето. 5 минути. Ще пуснем още едно. Следващия стартер от Хоен. Торчик. Едва събрах достатъчно бомбони за Торчик. Ето Камбаскин. Ново попълнение в Покедекса. И да направим един от любимите ми. За жалост, любимия ми от тези три старта Коен ще бъде и най-слаб. Но и с добри айвита. И ето Блейзикен. Йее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 ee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 e
Даже няма 2000. Следващия стартер. Мислех, че имах и някой друг. Изглежда, че няма, както и да е. Какво щях да казвам? А да, чувството като ти се появи, като видиш анимацията за регистър то Покедекс, за регистрация в Покедекса на някой нов покемон, и аз лично направо свършвам. Да. И сега Swampert. А, да не питат хората, ще се смятам, че е едно от най-тъпите неща да си правиш еволюцията веднага след като имаш 25 бомбонки, а не да събереш за пълната еволюция. Щото случва и в това ме е слабо. Ах. Сега на някои, които няма да са нови попълнения, но все пак. Пу! Да видим за 3. Ето този пример. Бях ниско ниво и ми се изупи дратини. Викам, един от най-редките покемони и най-готините става в супер якия покемон. Но и веднага му направих еволюция, защото имах 25 бомбонки и стана Драгонер. Но бях ниско ниво и той Драгонер мисля, че не беше повече от 500 CP. И викам, някой ден ще го направя в Драгонайт. Моя любимец. Един от любимците. Сега аз не мога да си избера един единствен любимец. И последното ми ново. Нова Майтиена. И така, и после дигах ниво, появяваха ми са по-силни дратинита. И викам, защо си изхабих бомбонките. И бях тъжен. Та извода е, че чакай да имаш бомбони за пълната еволюция и да вдигни поне мини туториала на играта, т.е. 35-то ниво мини. Аз так му минах туториала. Лъж, имаме много лайнуни.
Так му минах туториала и се появи. Не, също. А обърках си потока на мисли. Правим еволюция на всички тия зигзагони. И после може да си пусна още едно яйце, защото това свърши. И това е тъндъра. Чакайте да сте високо ниво, да хваните възможно най силния за вашето ниво покемон, докато му съберете всичките бомбони. Гледайте да изгоре долу добри айвита и тогава еволюирайте. Това е моят съвет. Ако не приемате моят съвет, правите каквото си искате, няма ви спра. Просто не бъдете будали. Колко точки си получих? 16 хиляди. Опа. Пуснем яйце. И продължаваме с следващия, който вече ще бъдат нови попълнения. Двама мога да ги направя. Но за да и в няма да е ново попълнение, един ден беше Уетър Бустът и успях да хвана 3 или 4 диви на злив. И така се ускориха нещата за получаването ми на Shift 3. Не че е много силен покемон и така, но изглежда готино. Ето първия ми Shift 3. И най-якото чувство в играта. О, ее! Много слаб бе. О, ее! И още един също може да го направим. Другите са за трансфера. Другото яко чувство в играта е, като получиш и X рейтинг, покана. Обаче това няма как да стане. В първата част ви разказах историята как мина всичко с моя първи EX рейт. Това може би беше най тъжния EX рейт правен някой. Ама както и да е. Надявам се да имам още един шанс. Покъде да все пак се случват чудеса. Следващия покемон, който ще ми помогне да взема един медал, е този. Вече го видях един път на джим като Swampert. Мразя да виждам някакъв покемон за първи път на джим. А сега в момента е неизбежно. Хариама е насякъде. И ето ко... О! 2300 изглежда добре. И да е возираме и по-силния. Ним ще стане
Над 2300. 2400 да ще стане. Хубаво е, че вече има още един добър fighting type в Pokemon Go. Не е само Machamp. И в оригиналните игри почти всичко става. Не е над 2400. Всичко става, ако му дигнеш нивото, но в Pokemon Go... Не. Само няколко се използват, даже легендарните са пълна шега. Е, не пълна. Готино е да имаш Pokédex легендарен, но до там. Много сложно максването и той. И да си направим още един Medicham. Защото мога да си го позволя. Приятелката ми заспа, докато ми слушаше глупостите за Pokemon Go. Сигурно и вие сте заспали, защото не съм кой знае колко интересен човек. Следващия нов, който е... Ама и трябва цялото име да му напиша. Да. С него само един имаме. Така че... О, нещо се появи. Сега ще видим какво е. Дали е нещо ново, което още го нямам в Покедекса. И ето Манектрик. Електрическо куче. А ето ми го медала за 200 бойни. Има един савайпа. Яш бе. Не помня дали споменах, че в момента единственото интересно зарейдване, освен някакъв легендарен, е Уелмар. А да, споменах го. Ама и в тази част да го спомена. И останаха още няколко само. Още 3-4 мисля. И хей, много бе. Мисля, че всичките можем да ги направим. Да. Да беше Краймор толкова често да се появяваш. Но те всичките са ми Уетър бустят, така че затова са толкова много. Са толкова силни. И... Еее! Много хубаво CP има този. Малко ще го разваля. Унакарай. Втория най-силен. Да видим на колко ще стане. Шестнайсет. И най-силния ми ще бъде на... На толкова. И така, останаха още няколко. Ето тази свинкя, която сега ще стане за новогодишната трапеза.
правя услуга на прасенцето, защото по принцип трябва да подскача постоянно на опашката си, за да не умре. Е, свиня. Шадълбол. Изглежда добре. Другия, който беше... Тоест... Да... Насякъде е почти... Но трябва да гледам за него. Кой мъжки, кой женски. Този е женски. Този е мъжки. Значи ето този ще бъде. Клейбей. Има много време до четвърто поколение, но от тогава става значение половете за покемоните, защото ако има женски Сноурънд, той ще стане в Фрослас. И затова трябва да си пазят, както и Раутс. Женски Раутс става в Гардевоар. А мъжки, ако използваш Даунстоун на него, е бах ти слабия покемон. Ако използваш Даунстоун на него, става в Галейт, който уж е мощен. Тай си отбележа, че е за Фрослас. Тай и намерих един Раутс, който ми е силен, добро сипи, добро IV. И е женски, значи Става в Гардевоар. Първо по-слабия да го направим. Последните две нови попълнения в покедекса ми. След това ми остават тези, които нямам. Да събера бомбонки за тях и да ги намеря като цяло. Не да си лио! Опак се появи нещо. Близо. Но нека първо да си направим първия Лоурейн. Като не, че това ще изпляга. Дали ще бъде най-накрая Unknown, силно се съмнявам. Но по Коледа, по Коледа се случват чудеса. О, даже две неща се появиха, я да ги видим. Всяко е по-седен от този дет имам. Шполодея, а не. Да ги убим. И да хванем дядо Коледа. Трябваше да чакаме до трето поколение, докато пуснат покемон от второ поколение. Гъга Ниантик. Гъга. Чудно ми е кога ще пуснат и Смиркъл. И още няма Мю и Селеби. Ама трябва да върнат птиците, защото не ги хванах. Няма много нови еволюции, но да си направим по-силния Лоурейн и да приключим това толкова дълго, скучно, тъпо видео, където говоря простоти и мисля, че през по-голямата част ще бъде превъртано. Ако изобщо се гледа даде. За следващия път, ако реши да правя такава серия от еволюции, може да имам достатъчно за Суакин. Все още го нямам. Тия двата са за трансфера. И готово. Благодаря, че гледахте. Взех си медала. Колко XP има?
Почти съм на половината. 56 регистрирани. Но има още много път. Ето той много остават от медалите. Поне вече ще има повече дракони и повече железни покемони в Pokemon Go. Трето поколение поне добавят доста. В Pokédex 295 от 303. Другите са регионални. Мисля, че в други клипове съм казвал, че регионалните покемони са най-тъпото нещо в цялата игра. По-тъпо нещо са от EX рейдовете. Надявам се, ако не премахнат друго, като EX рейдовете, да премахнат регионалните покемони. И да поне веднъж и за два пъти в годината да правят такива евенти, както беше с Farfetch. Че хората, които нямат възможност да пътуват по света, да имат шанс да ги уловят. Сериозно, регионалните са най-тъпото нещо. Ако мислиш, че това нещо е яко и ти си тъп. Нищо лично. Да, благодаря ви, че гледахте този малумен и тъп клип, дето си добавям нови покемони в Покедекса. И говоря ясни простоти за играта. Ако ви е харесало, харесайте. Ако ви се абонира, абонирайте се. Ако искате да кажете колко тъп има у мен този клип, напишете го в коментарите. Или ще ви отговоря, или ще ви игнорирам. Чао и весели празници! А закодихте за свинкята?